Казвам се Калоян Съев, на 39 години от село Борима. Земеделски производител съм от 8 години. Този усмихнат млад мъж с недърпение очаква нашия екип, за да ни разкаже за своето биологично стопанство. Стопанството 160 декара сливи отглеждам, 30 и няколко декара са стари, другите са нови подменени, които са надолу, и 54 пчелни семейства. За Калоян Съев биоземеделието е лична кауза. Винаги съм бил против отровите, нечистите храни, течности, каквото и да е. Живеем в много хубав природата тук е много хубава и чиста и реших да произвеждам продукция, която е екологично чиста. Не са ли прекалено високи изискванията към биопроизводителите? Да, така е. Правя си зимни пръскания с биологични препарати. Летните пръскания като цяло ги пропускам. Използвам биологични сортове, сортови сливи, които по-лесно се отглеждат биологично и страдат от по-малко болести. Трудно ли е едно стопанство да бъде сертифицирано като био? Трудно е. Значи има документация, която трябва да се води стриктно, да се спазват изискванията за биото. Трудно е откъм добивите. Значи добивите на биото са малко по-ниски. Като също всичко си зависи от годината, но не е невъзможно. Спазваме си изискванията, водим си дневници за пръскания, за торене, биологичен посадъчен материал и всичко е екологично чисто. Калоян признава, че документацията понякога му идва в повече. Работата в градината – това е неговата стихия. Голяма част от работата съм е механизирал. Всичко каквото може с техника го правя. В началото, когато започнах, тук беше много лошо състоянието и са идвали много хора да ми помагат. Изцяло от семейството, жена ми, майка ми, баща ми, брат ми и на моята жена семейството. Последните години най-много помощ ползвам за брането на сливите. Имам планове да си купя машина също за бране на сливи, но трябват ми още няколко години да пораснат малките дръвчета, но като цяло с работната ръка е много трудно. Изключително трудно. Липсата на работна ръка в земеделието е хроничен проблем. Затова фермерите се стараят да механизират своите стопанства. Калоян има два трактора. Последният е нов, купен преди 2 години на лизинг. Кредити съм ползвал само за техниката, за купуването на земята е било изцяло с собствени средства, спестявания. Работил съм винаги и на друго място, освен тук, особено в началото. Първите години е много трудно. Като се завъртят нещата, се случват, но в началото е много трудно. Младият биофермер от Борима признава, че е имал момент, в който стопанството е висяло на косъм и без малко щял да го продаде. Но съдбата си знае работата. Бива ли българското земеделие да се лиши от такъв мераклия стопанин? Пчелите ги започнах да ги гледам преди 6-та година вече. Взех си 3 кошера заради опрашването единствено. Тук един стар пчелар от селото ми помагаше. Следващата година станаха 7. Много е... Значи като почнеш един път няма спиране. На третата година станаха 17, миналата година 32, вече са 54. Да питат ма колко ще ги правя. Нямам планове да ги увеличавам много, но не се знае. Защото като увеличавам дърветата, трябва и повече пчелни семейства и за опрашването, което е много важно. Но в голяма част от годината повече внимание обръщам на тях, в активния сезон. Калоян Съев не се оплаква от липсата на пазар. За качествените биопродукти винаги има клиенти. Медът ни е много хубав.
Районът е изключително чист, с изключително много билки, горска паша, липа, акация, няма никакви земеделски култури, много качествен мед и се търси медът. Биопроизводителите подлежат на непрекъснат контрол. Калоян не се притеснява от проверки. Не ме притеснява, защото аз дали ще ми се обадят, че ще идват на проверка или не, аз съм си го изчистил. Сливите си ги са прибрани, продадени, фактурирани. Единствено при проверките има някакви такива документации, които могат да ми загубят един-два дена. Иначе не се притеснявам от началото. Винаги на всеки производител първата година задължително идват на проверка. От първата година съм почнал както трябва да се коси, да се трасира, да имота да е на точното място, да не е да ползвам тук пък сливите да са ми там и не съм имал проблеми. В българския стратегически план за развитие на земеделието и селските райони е заложено увеличение до 10% на сектор биологично производство до края на 2030 година. Това би било възможно чрез адекватно субсидиране, смята Калоян Саев. Но в последните години аз виждам хора, главно от София или от големите градове, които идват на село и търсят мед, чист, месо от нашите мандри. Такива неща, които и зеленчуци също, нали, на баба от градината, където се казва. Така че леко по леко тръгват, но смятам, че сме много далеч от други държави в това отношение. Питам Калоян, какво ще посъветва всеки млад предприемач, който има намерение да се захване с аграрен бизнес? Ще кажа, че е много трудно, но не е невъзможно. Значи кураж и много работа и нещата се постигат. Случват се нещата, не може изведнъж. Ако някой мисли, че днеска ще инвестира и утре ще му се върнат парите, не става така. И трябва да има любов към природата. Насила не става. Тези, които насила пробват, за няколко години приключват. Просто като се хванеш вече с по-мащабно, с повече декари или с повече семейства, трябва да знае човек, че няма връщане назад. Защото инвестира се много пари и много труд и няма спиране. Почне ли се до край? Ще има ли кой да ти наследи бизнеса? Имам две момчета на 8 и на 4 години. Големият е плътно с мен. Тук лятната ваканция, той вече е втори клас. Даже и тракторите кара, надявам се. И малкия да придобие интерес, все още няма, но има време, но разчитам на тях като цяло. Защото не е за сам човек, пък и годините, колкото по-вървят, възможностите намаляват. Така изглежда животът на един млад биологичен производител. Простичък и същевременно труден. Фермерът от Борима Калоян Саев е здраво свързан с земята и с родното място. Обича всичко, което прави, и за това е щастлив човек. С производители като него, биото е кауза възможна.